много обнадеждаващи избори, мотивиращи така, просто да ти е драго да останеш в страната. След неделя за пореден път се убедих, че има крещяща нужда от хора в отбора на нормалното. И тъй като напоследък има все повече пичове, които не харесват моите възгледи за просперитет на страната ни, в днешния клип просто ще сваля картите окончателно и ще им дам още няколко повода да се пенят срещу мен. Здрасти, брат! През последните дни бях залят от обиди и нападки, че съм купен. Фейсбук група ме сподели с изключително прозорливия коментар, защо внезапно някои ютубъри и инфлуенсъри започваха да правят видеа на политическа тематика. Повод за това стана факта, че водих предизборния концерт на Продължаваме промяната. После ще коментирам и нещата, които не харесах в тази партия, останете до края на клипа. Армия от симпатизанти на групата заляха всички мои публикации във Фейсбук страницата ми с този фундаментален журналистически труд. Папарашки снимки от публично събитие с стотици хора на площада. Истински разследващ нюх. Това е част от придобиващата вече сериозни размери атака срещу мен, че съм платен агент от упадъчния хомосексуален запад. Тази опорка ще я чувате на много места. Изведнъж много инфлуенсъри заговориха за политика. Защо ли? Ако се изправиш челно срещу кремълската пропаганда, е напълно логично да получаваш такива атаки. Това може само да ме радва, значи си върша работата като хората. В българофобски групи се размятат включително впечатляващи предизборни постери, на които в моята най-любима партия, да си довършим измяната, стоя до хора като Херо Мустафа, Христо Иванов и, разбира се, на първо място до моето шугър деди Джордж Сорос. Си дрим, ти има батко. Припомням няколко моменти от близкото минало за хората, които са с този канал от самото му начало. Следващите секунди, скъпи приятели, са за вас. Ботовете така или иначе няма да го разберат. Никога не ме е било страх да се изправям срещу нагли и компрометирани личности и да се обръщам към тях лично, когато съм убеден в правотата си. Простата аритметика показва, че ти, Боби, си бил начело на целия български футбол 14 години. 14 години. Не на стадион, не на школи, не на клуб, а на целия спорт, наречен футбол. Никога не съм заявявал позиция различна от проевропейска такава. Винаги съм искал България да се стреми да е като Бавария или Френската ривиера, а не като Якутия, Дагестан или... Абсолютно винаги съм вярвал в това и съм конфронтирал тези, които искат обратното. Не трябва да забравяме какво ни прави българи. Традициите ни. Кой ни е помагал в миналото и кой ни е бил враг. Аз знам кой ни е помагал в миналото, Веско. Също обаче знам кой ти помага на теб в настоящето. А е нищо е, Веско. Нали ти си признателен на руснаците само заради случки от преди 150 години? Не защото в момента си материално облагодетелстван от тях. Не, никакъв случай. А ако нечия цел е била просто да се опаричи покрай тази отвратителна игра, наречена политика, аз винаги съм бил там наоколо, за да го иронизирам от комфорта на хола си. Аз, Атанасо, кандидат за кмет на кметство Обнова. Тук, брато, е някакъв тотален мишмаш. Значи, тук имаме СДС, ВМРО, Македонска, колко здраве? 3,20. ПЗНС, България на гражданите. Това съм аз. Винаги съм бил това и най-вероятно винаги ще бъда. Скъпи неприятели, може би дълбоко не проумявате как някой човек може да има дългосрочна кауза и линия в живота, различно от това просто да сгънеш някакъв кеш от някъде. Ама не ми се сърдя, спокойно. Години назад, когато ясно моменти съм бил тъжен, объркан, неуверен, комплексиран, унил, мрачен, жален, навъсен, неудачен, неприветлив, скучен, клет, скръбен и жалък, аз бях същия. Скърцах с зъби към другите, вместо да мисля как да направя така аз и хората около мен да живеят по-добре. Не с омраза, а с градеж. В този ред на мисли пускам ви част от коментара ми в изборната нощ в Вражеската Свободна Европа, където заедно с Сашо Диков простягахме малко лукуми. Това, което аз съм виждал по протестите на Възраждане, присъствието наистина на много млади мъже, основно там. Да, да. Кое е нещото, което ги впечатлява? Ами, вижте, ще го кажа така. Защото нали сте мъжкари, решихте, че да... Да се припознаваш с една такава партия, или не тази партия, ами конкретно такива политически послания, за мен наистина те прави неудачник. Защото
Ти така приемаш, че някой друг е виновен за твоята съдба. Ти не си достатъчно достоен и смел и с топки, за да кажеш: ето, аз съм беден, защото не развих гражданско общество, защото не повярвах в демокрацията, защото не сме направили лустрация или нашите родители не са направили лустрация преди 15-20 години. Не, ти започваш да търсиш подвола теле. На тебе Европейския съюз ти е виновен, НАТО ти е виновно, някакъв господин Сорос, който спонсорира всичките, нали, разбираш ли, студия в България, са ти виновни. Така че това много устройва една голяма група от български, за съжаление, момчета, които се припознават като неудачници, но те не биха си го признали пред самите себе си. И много се надявам те да повярват в себе си, защото повярват ли в себе си и поемат ли отговорност за сегашното си състояние, те със сигурност биха пренасочили своя политически глас. По-късно господин Диков потвърждава тезата ми с една малко по-абсурдна ремарка. Не знам как да го нарека българския, не Тони Блер като отворен такъв, или бъдеш премиер, или бъдеш шеф на парламента, колегата, нали, така, той казва така: умираме да си търсим виновник. Най-сърдечни извинения, ако някой си е обидил. Просто наистина много се надявам скоро всички да вярваме в идеите на Европа. А именно, каране на тротинетки, пускане на дълги коси от мъже и много-много гей паради. За да може България да се затрие. Така, поразсеях се. По пътя си на средностатистически роден влогър, аз все повече се вдъхновявах от жанра, наречен политическа сатира. Увлякох се по лейт найт шоутата в Америка. Естествено, че от Америка, ясен си ми. Джон Оливър, Тревор Ноа, предавания, направени по толкова качествен начин от десетки души екип. Предавания, които успяват в кратък и снет вид да информират зрителите си по актуални теми, като в същото време тотално изобличават лошите и даже се ебават с тях. А всъщност опозиционери ютубъри в Русия, които се борят срещу диктатурата на Путин, използват същия похват. Например, канала на Навални, който в момента бере душа в лагер, или канала на Максим Кац, който към днешна дата коментира ежедневно развитието на войната. Аз се стремя да правя нещо подобно, по моя си начин, в България. Имам още много хляб да ям, ама поне там, нали, нещо кретам и се опитвам. Аз така разбирам патриотизма. Вие го разбирате по друг начин. Вие го разбирате да се острижете като затворници, да си татуирате Ботев на прасеца, да мразите всеки различен от вас и най-вероятно се кръщавате домашните любимци Гьоринг или Вова. Повратната точка за мен, каналът ми да завие към политиката и това какво се случва у нас, дойде на 22 юни тази година. Тогава за правителството на Кирил Петков се гласува вот на недоверие и то падна, но стана нещо по-интересно. За първи път в историята на България имаше митинг в подкрепа на правителство, при това от около 10 000 души. Бях заобиколен от популярни личности, адекватни млади хора и видимо кадърни физиономии. Някои от тях на светлинни години пред мен в това, което правят. Тази прослойка дърпа икономически държавата напред, поема граждански инициативи, бори се за права, не се примирява с мутрите. Тези хора у нас са презирани и наричани пренебрежително умни и красиви. От другата страна на парламента беше алтернативата. Поредните десетки автобуси от цялата страна. Поредните възрастни и недоумяващи какво се случва бедни клети хора. Поредните неграмотни маси, които не само че са бесни от това, че двама души са завършили един от най-престижните университети в света, ами дори не могат да го изпишат. Харвардски масти и такива недни. Също впечатляващият когнитивен дисонанс при вида на привърженици на Възраждане и ДПС едни до други. Ех, че го разпях. Също, разбира се, и убеденият демократ господин Пеевски за повдигане на бойния дух и консолидиране на будните народни маси. Това бяха две различни Българии. Като видях хората около мен и като видях другата опция за страната ми, казах си: да, от правилната страна съм, струва си. От този момент нататък окончателно взех страна в тази нечестна и гнусна битка. Съжалявам, пичове, това са нещата, в които вярвам. Вари го, печи го, това е. И да, от тези протестъри съм, които симпатизират на ПП и ДБ. Ха! Гей! Педал ли е, дедо знам? Закълни се в деца във всичко! Това за мен е падение. По-подробно за дясната им алтернатива и защо аз не се припознавам с тях в някое друго видео. Аз излизам в отпуск. Да, и двете партии са с те малко грешки на растежа, които по-късно ще припомня. Да, загубиха изборите и очевидно не бяха достатъчно убедителни в кампаниите си. И да, още утре може да се издънят тотално. Може отново нищо да не стане, всичко да се разпърди и спиралата надолу да не спре.
Няма как да го знам. Ако подведа някого с моите симпатии, ще се извиня. И повярвайте ми, аз ще съм първият, който ще направи клип срещу тях. Та така, приятели и неприятели, ако поне повечето неща у нас бяха наред, най-вероятно още щях да каня плеймейтки вкъщи или да реагирам с мъци. В България обаче нищо не е наред. И последните избори го доказаха. Така че от тук насетне коментарите ми за тази отвратителна игра, наречена политика, ще се отруят. Щото ми пука, щото така го чувствам и щото виждам смисъл. А вие и да сте съгласни, да не сте съгласни с мен, няма никакво значение. Няма да спра. Маняци в този епизод спонсори няма. Трудно някой би искал да позиционира в подобен вид съдържание. Ако все пак някой от вас пък иска, може да пишете на chef@klomba@gmail.com. За снимането на подобни видеа струва пари. Писането на сценарии коства време. Сорос наскоро чук на 92 и спря да ми вдига и там спря кеша. Така че ако се кефите на темите, които коментирам и искате все повече хора да им пука за тези неща, за които ми пука и на мен, има три начина да ме подкрепите. Да оставите коментар под клипа с бутона Thanks, чрез който да ми оставите един финансов бакшиш. Имайте предвид, че 30% от него ще отиде в YouTube. Вариант 2, да ми станете абонат в Patreon и така ще бъдете мой месечен дарител. Тук такси също има, но са далеч по-малки от YouTube, така че стреляйте смело там. И вариант 3, за любителите на крипто, ето два QR кода, с които абсолютно веднага и сега на момента може да ми пуснете биткоин, както и всякакви други ауткоини. Всички кодове ги има и в описанието на клипа. Благодаря за подкрепата на всички до момента. Парите ви не отидоха за клипове, а ги изпих в Екзей Карусел. Извинявайте. Да поемеш държавата в пандемията, да ти се случи война на 300 км и да настъпи зверска и енергийна газова криза, че и брутална инфлация на целия континент, не е голям късмет. Особено ако не играеш с ДПС или Кремъл. Нищо добро не те чака. Едно е ясно. Маргарет Тачър да беше хванала България в такъв момент и нея щяха да я разпънат на кръст. За никого не е учудване, че Продължаваме промяната загуби една четвърт от гласоподавателите си в неделя. Средностатистическият български избирател обаче, поради това, че е бил мамен 30 десетилетия, вече не само е апатичен и неангажиран, ами е и нетърпелив. С две думи, искам всичко да е по-добре от преди, ама моментално, независимо какво се случва по света. Извънземни в Румъния да кацат, аз искам бензина по 2,30. Търпението му е на предела и гледа само крайния резултат, но не се информира достатъчно за общата картинка в държавата или на континента. А това е хапче, което трудно се преглъща. Борисов отлично знае тази черта на избирателя и знае как да му оцели слабото място. Не случайно на 3 септември обяви гръмко, че на 3 октомври, само ден след изборите, веднага сваля цените на дизела. Защо сте ме правили идиот той мене? 3 октомври мина, нещо май нямаше такова добро дело. PR Севи Бойко сигурно му е казала преди месец. Тука кажи сега тая простотия, те до месец ще я забравят. Най-много някой нещастен влогър да го припомни. ПП от своя страна очевидно пък не проведоха кампания, която да убеди достатъчно хора да гласуват за тях. Те бяха твърде фиксирани в образа на Борисов, кюлчетата, шкафчетата и прочие, което ги направиха поне в моите очи да заприличат на останалите партии. ДПС не е изненадващо са трети и ако не гласуващите българи не разберат, че колкото по-малка е активността, толкова по-голям процент ще има движението за правене на схеми, следващия път може и да са втори. Възраждане неизненадващо са четвърти, партията събира силно протестен вод, както и твърде емоционален и ирационален такъв. По нищо не мога да се очудя също, че БСП вече са пети, електората им не е вечен. С извинение. Не те е срам! ДБ, докато не си излязат от образа на елитна партия и не намерят общ език с хората, които не говорят на гайс от тия 7%, че и при наличието на ПП няма мърдане. И нашият дебютант в А-отбора на България, човекът, който обожава да нарича кланета специална военна операция, човекът, който търси нови поетични форми чрез Facebook статусите си, Стефан Янев! Нямам търпение да видя този господин как ще ни изпържи и кога ще ни го нашие. Слави не влезе в парламента, но пък написа статус, завършващ с изречението «Всичко тепърва предстои». Всичко приключи, брато. Моля те, почвай ги пак тия хитове от преди 20 години и друго не захващай. Поне в това си голям. Слава богу, поне ако разделим резултатите по ориентация към Европа или Русия, западно ориентираните партии, независимо че в това число влизат и такива, които не подкрепям, процентно са доста повече от тези.
чието лидери имат мокри сънища с участието на BDSM версия на Лавров или отвличащите с фейк такси Шойгу. Боли, не боли, това е истината. Сега ще разцъкаме малко в сайта на ЦИК, за да видим няколко фрапантни, по мое мнение, статистики. Първо, някъде около 5000 души от 6 милиона и 600 хиляди гласоподаватели са играли на тотално онче-бонче щупено пиронче и са пуснали гласове на абсолютно рандом принцип. Това е единствената логична причина аз да си обясня 252 гласа за Луна Йорданова, 1850 гласа за БНС и 1671 гласа за БНО. Припомням, БНС бяха тези, които на предните избори направиха тотален фурор с предизборните си клипове. Ние идем, за да поемем управлението на България. Да спрем грабежа. И отказваме... Да спрем и пикото, виждам. И партия БНО начело с знаменития Георги Георгиев Готи. За мен това е една от силно подценените кандидатури на изборите. Партията се осланя на смислени стратегии за овладяване на инфлацията и справяне с газовата криза. Всеки от нас да стане апостол на свободата. Допада ми това визионерство и поглед в бъдещето. Лидерът на партията е колега ютубър и каналът му Обединени има 7000 последователи. Брато, ти на изборите си с 1600 гласа. В YouTube си много по-успешен. Там дръж, там натискай. За мен е чест и удоволствие да ви представя един от последните му аплоуди в канала. Здравейте отново, скъпи, любими, обединени приятели! Още в самото интро виждаме няколко снимки. Колаж на фотошоп на Путлер с Готи и на Готи с портрет на Путлер. Еми, абсолютно убеден съм, че темата им ще бъде толкова неуместна, колкото абсолютно всичко в кадъра. Темата е сериозна, защото става въпрос за човек, който е починал. Да, това случаем случайно, аз не съм се обадил. Точно за това да говорим. И то кралица. Значи обадихте се за друго да говорим, обаче нещата отидоха натам. Тежко става. Какъв е този кринч, господи боже мой? Става въпрос за човек, който е починал. Тежко става. Какво ще кажеш за тази девойка, хубава, сладка? Починалата кралица на Великобритания е, цитирам. Девойка, хубава, сладка. Подкастът на Готи е сигурно най-странното нещо, което се е случвало на българския YouTube. Дай да си пуснем малко борба на полуголи Диона и Тита да си оправим настроението. Не, дайте ми знак кога да броя. Едната игра е навънка на Тита, но Тита се връща в играта. Аре, още малко. Диона отново върху Тита, сваля на земята. О, вече е по-добре. Значи, ако ми опрат пистолет в главата и ми кажат гласувай за Готи или Дуган, нищо лично, с две ръце и с кеф гласувам за ДПС. Прекъсване за бързо подканване. Пичове, ако това, което гледате ви харесва, ще бъде супер, ако ми цъкнете един абонамент за канала. Важно е бройката на абонатите да расте, за да може YouTube да ми се изкефи и подобни клипове да достигат до все повече хора. Само абонамент обаче не е достатъчен, за да ви излизам тук, затова ударете и една камбанка, за да получавате известие на момента, в който публикувам нов клип. И трето, последно, един лайк на видеото, за да влезе в алгоритъма, а пък и защото ще има много дислайкове. Знаете от кого. Айде! Поразрових се още малко в статистиката, за да установя някои много любопитни противоречия. Например това, че 1841 души в САЩ са гласували за Възраждане. Представяте ли си какво значи това? Значи, че освен господин Чалга Парти Интернешнъл, има още 1840 господиновци Чалга Парти Интернешнъл, за които ние дори не подозираме. Мисля, че от неучастието им в YouTube не губят само зрителите, а и родните меме странички. Маратона, Чалгата купона, Далабе Радиус! А това да гласуваш за Костя и да си в Нью Йорк или LA е все едно да си в Софийската опера и да крещиш да ти пуснат мюзикъл по мотиви от Стефчо Бенд. От Стефчо Бенд, за Стефчо Удия и за всички наши фенове. Което между другото е доста тълновидна идея. Пиеми се! Танцуваме се! Ситуацията никак не е по-различна в Европа. Тук 4600 в Германия и 5700 в Великобритания са дали гласовете си за същата партия. Минали, ако излезем от Евросъюза, както иска коцето, ще ви е в пъти по-трудно да бачкате там, бе господа. Това мазохизъм ли е вашето? Аз просто не го вдявам. Сега, ако вие си живеете там и искате просто да не ви идват на гости вашите роднини от България, тогава разбирам. Така може. Общо взето, това прекрасно описва средностатистическия профил на подобен избирател. Ползващ абсолютно всички блага на Запада, високи доходи, уредени общества, но сърцето му остава на изток. Ето този синхрон чаках. За сравнение, хората в Русия, които са гласували за Възраждане, са 160. Класика, какво да говорим? Подобен парадокс се наблюдава и в желаещата да влиза в НАТО в Швеция. Там русофили за Възраждане на отечеството пък набират истинска мощ и за тях са гласували цели
Двама души. Ако някога някак си чувстваш, че в живота ти няма смисъл, спомни си, че там някъде горе на север, в Студ и Виелица, двама идеалисти са тръгнали към урните да изпълнят дълга към отечеството си, да гласуват за тази партия и са били единствените хора с подобна шибана идея в цялата 10 милионна държава. Това е по-смешно и от факта, че в Марокко за български възход на Стефан Янев е гласувал един човек. Истински творец на своята съдба. Толко сериозни приказки за финал и да си ходим. Вечерта след изборите за пореден път Facebook фида ми беше залят от интелигентни, отчаяни хора, на които им се емигрира, защото им било писнало да живеят в държава пълна с тапаци. Сега ще кажа обаче нещо на тези адекватни, но обесърчени маняци. Абсолютно няма никакво място за униване. Въобще не искам да чета колко бил прост народът. Народът сме ние. Няма време да си говори как нямало смисъл и всичко е загубено. Нищо не е загубено. Как поредният патриот, очудващо за мен, немобилизиран към фронта, взел 10%. Това няма абсолютно никакво значение. От значение единствено ти какво правиш по въпроса. Как ти допринасяш това да не става. Смисълът е в борбата, а не в крайния резултат. И да, уви, видно е, че имаме тонове работа пред нас като общество. И щото не са го свършили нашите родители, ще трябва да го свършим ние. Тази битка обаче между безразличието и будността няма как да се спечели от един човек, една партия или някакво си видео в нета. Трябва всеки да намери своя начин и да се вкара в тази отвратителна игра с това, с което може. Сюрмахът с трудът, момите си глата, учени с умът, както е казал Вазов. Няма друг вариант. Аз си направих вече дългосрочния избор. Да правя мемета и да се присмивам на Путин. Толкова си мога. И само не дейте пита кога ще се оправим. Ще се оправим, когато процентът на хората, на които им пука, стане по-голям от процента на хората, на които не им. Тогава ще сме изградили истински информирано и будно гражданско общество, което ще диктува събитията и политиците ще правят това, което то каже. Както видяхте в началото на видеото, на мен преди някак си ми пукаше, после ми позапука повече, сега вече откачам, ако не взема страна в тази помия. И ако на теб вече някак си ти пука, значи си на прав път. Горе главата! Ако този клип ви е харесал, може да цъкнете един абонамент на канала Чефо и задължително една камбанка, която да ви известява винаги, когато кача ново видео. Не остана време да ви посоча грешките в последните месеци на партиите, на които симпатизирам, но ето пък, че имате повод да гледате и следващите ми клипове. О, колко удобно Чефо изпусна тази част. Купиха го и него. Платене. Ма разбира се, че ме купиха, бе. Спонсорите можете да ги видите в коментарите под всеки клип. Сърдечно им благодаря. А ако и вие не издържате и си умирате да ми помогнете финансово, имате тези три опции. Бутонът Thanks в полето на лайка, абонамент в Patreon, както и крипто дарение. Последните две в описанието на видеото. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао. И Суросуит ли си? Америка за България? Тук е просто американска подлога ли си? Цялата тази полемика е, бих казал, полемика и две страни на сблъсъка между цивилизация и деградация. И ако трябва да избираме в нашето съзнание дали да сме с Европа или да сме с Русия, нали, целият Евразийски съюз и така нататък, просто е достатъчно да видим икономическото развитие на двата лагера, да видим българските студенти на къде отиват, къде пътуват, къде обичат да ходят на екскурзии, къде завършват висшите си образования. Те го правят в Париж, Лондон и Виена, те не го правят в Омск, Екатеринбург, не го правят и в Новосибирск. Това е реалността. Виждаме на къде младия адекватен потенциал на българската държава отива да се изучава и иска да се развива. Значи това ни е пътя.